Високи глоби вместо затвор за пияните шофьори. Предложението е на прокуратурата и е направено след анализ на катастрофите за последните 5 години. А мотивите? В делата срещу пияните зад волана се ангажира твърде голям ресурс. Често процесите завършват само с административни санкции. Ще има ли повече наказани или ще се повиши чувството за безнаказаност? Репортаж на Георги Георгиев. Бърза реакция и ниска скорост. Само това спасява Анастасия от най-страшното. Видях как срещу мене лети кола в моето платно. Стоях безучастно, нали, и чаках да се удариме. Ударът не закъснял. Спасява се със сътресение на мозъка, но не и от спомените от преживяното. И от мисълта до какво всъщност не могло да се стигне. Беше много пиян и ако имаше хора на спирката, просто нямаше да бъдат живи. Страшен удар, колата беше бракувана. Тотал щета. 2 години след преживяното Анастасия още не е видяла събраните от разследващите материали. И дори не знае каква е съдбата на шофьора, изправил се срещу нея във фаталната вечер. Това е непростимо и трябва възможно най-строгото наказание. Джигитите обаче масово се спасяват от затвора, показва анализа на прокуратурата. Дори при фатален изход след инцидент най-често се стига до пробация, условна присъда или глоба, но рядко и до ефективна присъда. Така джигитите остават с чисто съдебно досие. Харчи се наистина много сериозен държавен ресурс, който в крайна сметка е неефективен. Затова прокуратурата иска пияните да се наказват с конфискация на автомобила и високи глоби, равни на стойността на колата, но не и с затвор. Според експерта по пътна безопасност Владимир Тодоров, обаче по-важното е държавата да събира, а не да увеличава глобите. Дали ще бъде временно задържане на автомобила, дали ще бъде конфискация на автомобила. Българина е готов да остави жена си, но автомобила в никакъв случай. Трябва да си полежат тези, които са употребили голямо количество алкохол. Няма европейска държава, в която пияните шофьори да не лежат в затвора. От прокуратурата искат по-високи глоби и за нарушения, които не винаги водят до катастрофи, като неправилно паркиране на тротуар, преминаване през ЖП прелез или навлизане в еднопосочна улица. Повечето от тези санкции не са променяни с години. Има санкция порицаване при трудовия колектив. За новините на Нова, Георги Георгиев.